понеделник, аз отново съм тук. В многодното утро още с първия звук. Имам много въпроси и към теб, и към мен. Ще ми стигне ли времето? Може би не съвсем. Здравей, понеделник, как е странно това, че е дълга годината, не стига деня. Ако викна към хората днес в този момент, ще ме чуят ли някога? В неделния ден. До днес понеделник всичко беше на сън, но защо да се лъжем, виждам утрото вън. Имам много въпроси и към теб, и към мен. Ще ми стигне ли времето? Ще ми стигне ли времето? Може би не съвсем.